Здравейте, ето сега ще си засадиме още бетоника. Тук са вече професионални семена на саката. Съм си купил два сорта, два хибрида всъщност. Това е единия, но ги виждате като названия. Ще ги кача и като снимки. Вече съм отворил единия. Това са дръжирани семена. В това шишенце си има, би трябвало да има 1000 семки. Гранулирани. За сега да ги оставим тук и да си подготвим почвата. Това е тавичка, която знаете от преди малко, която си съдя самите семена, самите растения, самия разсад си правя. Почвата си е моята стандартната. До сега сипана е половината тавичка, защото е в оранжерията. В оранжерията е страшна жега. В момента е, не виждам, но някъде повече от 30 градуса. И е изсъхнала, заради това я поливам предварително. Когато го полея сега това нещо, още маничко, ще допълня с кокосов субстрат, който показах вече. И по този начин си подготвям самата тавичка. Сега ще паузирам, за да може да си напълни кокосовия субстрат и ще ви покажа как разделям речета, как ги правим. След това ще покажем и семенцата как засаждаме. Ето, допълних си тавичката с кокосов субстрат и сега я поиздравнявам и оплътнявам лекичко. Да повторим и защо ползвам кокосовия субстрат. Значи, по принцип той е много отрицателен, няма никакви вредни, по принцип не би трябвало да има вредни бактерии, гъбични инфекции, не трябва да има семена на плевели и такива неприятни елементи, които в обикновената почва присъстват. Първо заради това, а второ го ползвам като мулч. Ето сега виждате, че съм насипал може би някъде около 2 см и по този начин болшинството трева, която е от обикновената почва, която ползвам, болшинството от семената няма да поникнат. Задържа добре влагата, порестите, има достатъчно въздух за самите коренчета на растенията и там се чувстват общо взето добре. Ето виждате, вече издравнихме и сега правиме самите речета. И продължавам да си обяснявам. За първа година ползвам този кокосов субстрат. За сега това, което виждам, съм доволен. Не съм очаквал повече, не съм очаквал по-малко. За сега това ме удовлетворява. Впоследствие ще го ползвам и като пълнеж за самата хидропонна система, която смятам да изградя тази година, но още е рано за нея. В момента го ползвам за тези разсади, които правя. Видяхте, че напълних половината тавичка с почва, която ползвам. Отгоре, някъде около 2 см, предполагам, че са около 2 см кокосов субстрат. И сега си правя тези вадички, както исках така ги наречете, каналчета. Не се съобразявам, кой знае колко много, как изглеждат. Важното е да си правички. И ето, по този начин се получи и от тук нататъка започваме да съдиме. Ползвам такава чинийка, където ще изсипя семенцата. Така, само да покажем. Ето, отваряме, това се развърта, отваря се и изсипваме семенцата тук. Предполагам, че ще стигнат. Самите гранулки са жълтички, което е много добре за мен, когато съдя, се вижда. Какво ползваме още? Ето, сега съм си изимал една отрязана бутилка. Всъщност с тази бутилка поливам в масата ми за поливане. Една клечка за зъби, дървена клечка за зъби. Потапяме в водата и от паничката вземаме гранулка и поставяме на нужното от нас място.
Така, ако се залепи косъмче, както в момента става, го примахваме и по същия начин продължаваме. По този начин си нареждаме семенцата. Повтарям, това са професионални семена на саката, гранулирани. Предните, които видяхте, вече поникнали, покълнали, т.е. те са любителски, пак гранулирани, но са любителски. И ето по този начин си нареждаме семенцата. Няма да съдя всички семена. Ето както видяхте сега, току-що клечката изсъхна и семенцето падна от самата клечка. Пак потапяме, не е проблем, пак потапяме и си нареждаме семенцето, където желаеме. Сега за наш късмет, долу-горе се падна на нужното място. Нужното от нас място. Така. Внимавате, изтърсквате, хубаво да няма много вода по самата клечка, защото самата гранулка бързо се разрушава. Така, сега, ето направихме двете речета, ще полозирам, за да ги наредя и после пак ще покажем. И сега съм си ги насял, насял съм си ги вече всичките семенца. Да, ето виждате се по речетата, навсякъде има семенца. Излишъка ще си го върнем в шишенцето. И го прибираме на хладничко за по-късно засаждане и до година ще си засаждаме от тези семена. Помалко-помалко ще си ги засадиме всичките. Така, сега на няколко пъти падна семенце настрани, ето с пинцетка, така съм си свикнал с тази пинцетка, си го намистам, ако не може и с клечката. И сега какво правим? От тук нататъка, много просто, нали, прибрали сме си евентуално вече семенцата. Пак допълнително си поливаме самите междурейдия, като внимаваме да не засегнем вътре в самия ред, да изместим местоположението на зърната, на самите семена. Така, поливаме си с шишенцето, с водичката. Добре. Сега ще си ги и напръскам и този път ще ги сложа, защото си мисля, че по-бързо ще поникнат сега в момента. Ще ги сложа в една нейлонова трубичка, нейлоново чувалче малко. Ето, едно нейлоново чувалче съм подготвил, но първо да ги напръскаме. Защо ги пръскам? За да може по-бързо да се разруши обвивката на самата гранулка и да може да се полее вътре в самия ред. Защо не поливам с водата, с шишенцето? Защото самата струя е много по-силна, отколкото тия микро капчици, които се образуват с тази пръскалка.
и разместват местоположението на семената. По този начин сега си остават на място, лекичко се сепо наместват вътре в самата почва и се полива вътре в самия ред. И сега си ги вкарваме вътре в ликчето. Ето. И по този начин си ги поставяме да си стоят тук на стелажа. Като не забравяме да си напишеме кое растение, коя тавичка, с какво растение е посадено. Така, сега с тези пликчета може по-лесно да се контролира самата влажност. Ако се налага, просто отваряме, поливаме и пак поставяме вътре в пликчето. Ако се налага да се проветрява, отваряме, проветряваме и пак затваряме. Пликчето е по-удобно, отколкото това стреч фолио. Стреч фолиото е, когато е по-хладно от самото време. В момента малко се постопли и заради това с тези турбички, с тези пликчета. Подписваме и поставяме на стелажа. И продължаваме нататък с другия сорт питуника. Другия сорт питуника, пак по същия начин, я засаждам. Няма никаква разлика, просто няма и смисъл да ви губя вашето време да показвам едно и също нещо. Видяхте вече по резултата, който си получи по този начин, както ги отглеждам тези растения. Надявам се, че някой не го възприема твърде лично. Казвам, че то по този начин задължително трябва да се засаждат всички растения. Аз съдя така и показвам по моят начин, по моя метод, как ги засаждам аз. С което никого не задължавам да прави точно така. Всеки си решава сам за себе си. Това беше всичко от мен, приятели. Благодаря ви, че ме гледате. Абонирайте се за канала. Бъдете живи и здрави, творете красоти. Това видео е направено специално за канала Моята умна ферма.